Айде Жорето в акция. Развиване на аванс. Още не сме видели рибката. Мия напъва, влакното е 0,11, дълбочината е много голяма. Очакваме развръзката от борбата. Мен е около 40 някъде. 40. Или не мога преценя хубаво, защото се е заврял в бързия. Опитай се да го изведеш по-към брега. Тю, тук е много дълбоко. Ще се удавиш. Не, аз няма да мърдам. На начин нататък е ад. Не е голяма рибата. Просто се беше вкарала в това. В бързия. Тук е безочлив вагат такава. Безочлив ли е? Да. Не е Как? голям. Не е голям, но за сметка на това е як. Но това е 37. Браво, Жоре. Браво, супер си. Това на второ излъзване. И пак ще се вкара в бързия. Не искам да го напълня, защото не го знам колко е читаво това влакно. Читаво е, но... Плакате ме заболя. Лекичко галя. Няма. После си той спешти. Айде. Спуснаме за малко, но вече е в кепчето. 30 и малко. Но като вкарали се в течението, просто забрави. Хубав е. Откачи се направо. Хубав скубар. Дигни си го пред тебе. Ето. Снимаш ли или? Снимам, в клип сме. В клип. Гадта. Тръгваш ли? Айде. Бягай вкъщи. Долу. Айде. Измръзна ми ръката. 7 градуса. Не е много. Дебеличък е. Айде, тръгвай. Айде. Тръгна си. Ще се видим до година. На второ извозване. Супер.